Има една съставка, от която кожата ти се нуждае абсолютно всеки ден. Витамин С. Той участва в синтеза на колаген, изсветлява тена, намалява пигментните петна, защитава кожата от свободните радикали, от слънцето, от замърсяването и екраните. Звучи перфектно и е, но с едно условие. Чистият витамин С е нестабилен и може да предизвика раздразнение. А раздразни ли се кожата, това означава, че трябва да спреш да го използваш. И тук идва другият момент, че активните съставки като него трябва да се използват всеки ден, за да действат. Затова формата, която ние влагаме в нашите продукти, е стабилна, производна форма на витамин С. Една от най-добре проучените в дерматологията. Така получаваш всички ползи на витамин С, но без дразненето. Освен това, тази форма е доказана при акне, което се среща доста рядко при повечето продукти. Ако все още не си добавила витамин С към рутината си, крем Мару и Brightening мултивитамин серум са перфектното нещо, с което да започнеш. Вземи ги на RumiBG.